Така. Сега. Скефиме това, да направихме така. Сега пак ще нараме. Сега хора, мисля да спуснем най-гадните стори всички. И те са едни тук, които са наблизо. Много наблизо са ни. Първо ще отидем на по-близо и тях да ги спуснем. Първо отиваме да спуснем гадните, които са. Така, ужасни са тези стълби, обаче мога да ги спускам така, че нали не че съм някога съм правил, но 100% мога да ги спускам. Гила, доста добра, всяка една гила. О, Ели! Ели! Прибираш ли се? Аз се отидох да кача колелото слизам. Защото снимам видео. Да идвам. Виж каската. Сега идвам. Телефона. Ей тук отгоре, на каската. Може ли малко да оставиш колелото тук и да не говорим, защото съм с телефон и изключва и ще малко трудно да го кача. Само за малко. И веднага си идвам. С теб. Ето го остави за малко. Кой? Той се хубави за малко да не мога. Врата има чувство, че е по-тежко от вашата. Окей. Ето момичета, които ще кара с нас. Да. Ще скачаме, ще спускаме всяки такива неща. Да, беше ли да кажа единствено, че може което се спуска с другите на CGSB. Точно? Колко е високо? What the fuck? Седалката е сигурно вдигната на нас, бе. Да! Ако не може човека по-леко от моите. Мен много ти те ключовете, да. Мисъл, виж, Sit like a ground, bitches like a fucker, like a shit, like a round. Как го направи, бе? Много си креативен, бе. От утре ти ли ще го правиш? Ако се спусна телефона, докато спуска стълбите. Няма, аз вече скочих стълбите даже. С телефона. А ти не можеш ли да помолиш по-скоро малко по-късно да се прибереш? Мога принципно, но... Защото ти така можеш да спиш в колата. Baby, bye, bye, bye. Baby, bye, bye, bye. Baby, bye, bye, bye. I keep feeling no freaking bye. Baby, bye, bye, bye. Опа. Чувайте си, хора, чувайте си да сте... Да сте заедно. Между другото го снимам това клипчето. 1 час и нещо. И просто по едно време ми се спря. И сега го почнах от начало. В смисъл... Така, само трябва да се сложи обувки. Бихте ли купили този апартамент за 1 500 000? Защото има и други. Има и много страни. А ние го взехме за 400 000. Малко е странно да казваме за 1 500 000 на нищо. Да. Защото за 1 500 000 мисля, че можеш си купиш къща. Да. Но то, в принцип,
Сработил сме на инвестиции. 100%. Сега, чантичка.